Как да надвиете страха да говорите пред публика? Това може да изглежда като ходенето по тъмна клет. Но днес да се превърнеш в майстор на говоренето пред публика, на ораторското изкуство, дори леда наистина под теб да е тънък и да се пропуква, може да се постигне, ако говорите със самочувствие, ако сте подготвени и ако владеете техниките за публичен говор, за говор пред публика. Първата стъпка към този успех е, освен победата над страха, кажете си, аз мога, мен не ме е страх да говоря пред 100 човека, да изляза и да им разкажа моята лична история, да им дам своя опит, своята експертиза, своите компетенции, да помогна на тези хора. Освен да победите страха, няма да ви лъжа, най-важно е добре да се подготвите. Подготовка. Много пъти да проиграете тази подготовка пред огледалото, сам със себе си, в колата, докато пътувате, знаейки всяка пауза, всяка дума, всеки жест, който сте отработили и така изглежда вашето изказване, страха задължително отстъпва място на увереността. Много е важно, когато работите над дадено изказване, да се научите да контролирате дишането. В опита си и в работата си, моят съвет към мои клиенти е бил да потърсят логопед, да потърсят учител, експерт, който да ги научи да контролират дишането си. Това го правят всички хора, които работят с гласа си. Това го правят актьорите, певците, това го правят учителите, това го правят хората, които част от работата им е да говорят пред аудитория. Вашия глас е инструмент. Това как ще го тренирате, как ще го подготвите, е много важно, когато се наложи да го използвате, за да не ви предаде. Пак като съвет съм давала следното нещо. Започваме оттам. Хубаво е да е книжка детска. Детска книжка. Обикновено са със смерена реч или стихотворения. Пред огледалото четете книжката високо и ясно. Добавете емоции. Запишете се. Това ще ви помогне да чуете какво правите, какво говорите. Запишете гласа си. Смените темпото. Висок глас, нисък, висок тон, нисък тон, бавно темпо, бързо темпо, средно темпо. Работете над гласа си. Тренирайте го. Експериментирайте с различна модулация. Говорете гръдно, говорете пискливо. Добавете емоции. Представяйте се аудиторията, пред която говорите, пред която четете детската книжка. Правете тези упражнения всекидневно. Ето сега, като една баба врачка, ще ви кажа, правете ги ежедневно в рамките на една седмица и в компания, пред ваши приятели или пред вашето семейство, просто без те да знаят, демонстрирайте тези ваши умения. Това ще ви разчупи, ще ви помогне да се чувствате спокойно. Вие вече владеете една техника. Ето ви няколко техники за преодоляване на страха от говорене пред аудитория. Тя може да е от 5 човека, но за вас това да е проблем. Аз познавам такива хора. Интелигентни, образовани, просто бабите ги наричат стеснителни. Той се срамува.
Но от какво се срамуваш? Ти трябва да си уверен, хората трябва да знаят какво можеш, какво знаеш. Това е твоята стойност. Когато, знаейки и можейки, ти успяваш това нещо да го представиш. Иначе той е умен. Умен ема, ние как да разберем. Имате страх от такова говорене, от публично говорене, страх ви, че ще се забравите текста, страх ви, че хората, аудиторията ще ви се смеят, ще ви осъдят, ще ви се подиграват. Водете си дневник на мислите. Една тетрадка, пишете дневник на мислите и пишете така. Сигурно няма да мога да кажа нещо, което не е смешно, което не е стойностно. На мен ще ми се смеят, на мен ще ми се подиграват. Каква е реалността? Вие знаете, вие можете, чели сте книги, добър професионалист сте, подготвени сте и записвате под вашите страхове един факт. Аз практикувах многократно това, което искам да кажа. Аз съм експерт и знам, че това, което казвам е вярно и експертно. Всеки може да направи грешка. Но това не означава, че хората ще ме осъдят. Разбира се, вие може да им станете симпатичен с това, че там нещо няма да сработи. Обикновено хората са благосклонни. Те няма да ме критикуват. Запишете ги тези неща. Това нещо, ако си го повтаряте многократно и си го утвърждавате, вие ще започнете да му вярвате, защото фактите са: вие сте експерт, вие сте професионалист, вие имате какво да кажете. Фактите. Още един начин да си помогнете, ако имате тези страхове. Имате поява в обществото. Налага се да кажете приветствие, няколко думи. Или ще бъдете в огромна компания, в която никой не познавате. Но искате да направите контакти, искате да си представите добре. Застанете пред огледалото. Наблюдавайте се. Говорете: здравейте, аз съм Мария. Здравейте, аз съм Мария, навън е прекрасен ден, или опитайте се да се освободите. Помолете ваш близък приятел, помолете член от семейството си. Разиграйте тази сцена. Като казах сцена, вземете модел от ваш любим филм. Романтичен, екшен, където главният герой по някакъв начин се покрива с вашите представи за добро поведение, за успех в обществото. Вижте начина, по който той влиза. Вижте начина, по който поздравява, първото впечатление, което прави. Следвайте вдъхновяващите примери. От собствен опит знам, че това работи. В моя живот аз ги наричам вдъхновяващи играч. Много често съдбата изпраща на пътя ни подобни хора. Може би за да ни провери дали сме готови за следващия етап от живота си, дали сме склонни да приемеме промяната и да ни покаже, може би, че това, което харесваме, то вече е наше, дошло е момента за него, да работим, за да го постигнем и така. Тези вдъхновяващи играчи са ни спестили понякога месеци, години учене, защото те като модел на постижения се приближават до това, което аз искам да постигна, до това, което аз искам да бъда. Създали са успешен бизнес, имат постижения в някакъв спорт, имат хоби, на което са се посветили и то ги кара да бъдат удовлетворени. Имат красив дом. Това са вдъхновяващите играчи. Хора, които можете да използвате за примери. Търсете примери. Вижте как работят.
Позаинтересувайте се за тяхната автобиография. Какво са направили, какво не са направили. Също толкова важно. Значи не е важно какво са направили, но е важно какво не правят. Защото когато не правят това, не им се налага да правят други неща, които водят до следствие от правенето на нещата. Така че проучете ги, вижте какви са, изберете си модел на подражание. Така по-лесно и спестявайки време и усилия, вие ще направите крачка към големия план на вашия живот.